Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Красен Захарев се интересува защо доставчика на джанти във Формула 1 OZ2, е само един единствен и то години наред. Честно казано, аз не мисля, че OZ е единствен доставчик на джанти във Формула 1. Сигурен съм, примерно, че Макларан използва NK все така, както години и години наред. Уилямс мисля, че също има доставчик различен. И по-скоро Ферари, които много години работиха с BBS в епохата с Бриджстоун, примерно, преминаха към OZ. А сега вече с новите гуми, които влизат в Формула 1 от новия сезон, мисля, че пак ще има така известна разлика в работата на доставчиците, колкото и все пак да има разлика в доставчика и в дизайна, който самите отбори ще разработват заради цялостната идея за по-малко турбуленция около движещите се автомобили. Не знам точно какви са отношенията на всеки един от отборите с доставчиците на джанти. Дали по един или по друг начин дизайна ще бъде поръчван, преразглеждан, за да даде най-добрите така параметри и желани от отбора, като аеродинамика, като освобождаване на топлината от спирачките, изобщо на въздушния поток, който някакси да се оформи около корпуса и там в тези толкова невралгични зони, където ще се образува ефекта на притискане. Джантите са наистина много важен елемент. Сега правилата и при тях бяха променени. Спомняте си как през уста излизаше определено количество въздух, за да затвори страничния въздушен поток. Как точно ще са нещата и в тази област през 2022 година, ще бъде наистина много интересно, но няма някаква конкретика, няма тази задължителност на използването на конкретен производител при тези продукти, за разлика от гумите, които са само на Пирели. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.